госпожо министър, относно това дали карстовия извор е попадал към момента на създаването на защитената зона през 1966 година в територията й или не, доколкото ми е известно, има спор, като случаят е отнесен към съда. В това число в момента се обжалва и вашата заповед, която е обнародвана в Държавен вестник от 24 януари 2023 година. Аз искам да ви информирам и за друго, че от близо година община Велинград в лицето на кмета Костадин Коев от ГЕРБ анонсира своите намерения да даде парк Клептуза на 35 годишна концесия, също забележете само 40 000 лева на година, малко над 3 000 лева на месец или под 10 стотинки на квадратен метър. И то на кандидат-концесионер, новорегистрирано дружество, зад което стоят лица от така наречените силови структури. Намеренията на общината да се разпореди в последните месеци от своя мандат с емблемата на Велинград предизвикват изключително вълнение и недоволство в жителите на Велинград. И госпожо министър, момента, в който реално Министерството на околната и среда и водите решава да актуализира границите на защитена зона Клептуза, е изключително деликатен и остава един горчив привкус от местните хора. Това аз мога да го кажа след срещи с тях, че те остават с впечатление, че държавата е взела страна в този спор, взела страна на частни интерес и целта на тези действия е да се извадят апетитни имоти от границите на защитената зона. Ние ще продължим да следим с интерес този казус, както и да очакваме решението на Административен съд Пазарджик и евентуално Върховен административен съд по обжалването на заповедта на Министерството на околната среда и водите. И нямайте съмнение, че отново ще повдигнем темата, когато е необходимо, за да се чувстват защитени жителите на Велинград, че парк Клептуза няма да бъде отдаван на концесия. Благодаря.